Добър ден, уважаеми дами и господа! Добър ден, скъпи приятели! Добре дошли в предаването Родин дом с мен, автор и водеща Елена Табанова-Димитрова. Тук ще говорим с хора, които обичат България. Тук ще търсим отговор как да намерим по-хубав и по-добър живот в нашия родин дом. И днеска при нас в студиото искам да ви представя гости. Много интересни гости. Божидар, писател и издателка, писател Любомира Петрова. Здравейте, добре дошли в предаването. Добре заварили. Благодаря. Благодаря. И може би да започнем с една, може би такава интересна тема. Какво значи да ти издател? За мен това е призвание. Аз не съм искала да бъда издател, просто това нещо ме намери. Първо съм писател. Започнах да пиша и почнах да търся къде да си издам книгите. Оказа се, че няма къде. И затова като писател реших, че ще направя издателство, в което да се издам. Издадох. Първата си книга беше с стихотворения. Казваше се "Невъзможната любов". И втората книга, която направихме, тя е с един мой приятел, Славян Юргакиев се казва, писател от Варна. С него се познаваме от 2011 година и започнахме да пишеме. Всъщност той ме потърси заради това, че аз имам образование по режисура и искаше да му направя от книгата сценарий. И така започна нашето приятелство. Той ми изпрати неговата книга "Скеде се сестрата на Спартак" и аз я направих на сценарий. Обаче в един момент, като студентка, реших и аз да разработя сценарий, с който да може да излезна и да заснема филм. И ми трябваше подкрепа. Потърсих от колеги, никой не ми обърна внимание, обаче със Славян някакси връзката беше много силна и успяхме двамата да работим заедно по книгата. И ние двамата сме работещи и го правехме нощно време. И двамата работехме след работа още. Някои от нещата ги сънувах и ги вписвахме. За други сме си говорили какво може да се случи. Книгата "Избраните" е за хора с специални дарби, които помагат на хората и имат необикновена любов. И интересното беше, че когато издадох първата си книга, ето тези, не знам дали ще се види. Издателство, така ли? Като направих издателството, издах първата си книга, видях ето тези ангелски крила на небето. И ги заснех, те са заснети с телефон. И затова реших, че това ще бъде на тази книга отзад, защото просто е наистина нещото, което... То беше като знак. Като знак, да. И този знак продължи и вече от издателството... И обичките с крила. Точно така, и ангелски с крила. Да. И смятам, че Бог много ми помага и съм му много благодарна, защото наистина в точния момент ме среща с хората, които са правилните. И Божидар се появи пък точно когато писах на тази книга. Да. И главният ни герой е Божидар. И мина се време, ние не се срещнахме с Божидар веднага. Мина се време, може би 2-3 години се мина, откакто написахме книгата, но той ме потърси в момента, в който я писахме във Фейсбук и ние се сприятелихме. Аз виждах, че той качва много хубави неща, харесвах му постовете. В един момент пък той е видял, че аз съм издател и че издавам книги и той ме потърси. Ми каза: "Аз имам една книга, искаш ли да издадеме втората?" И сега ще покажа и неговите книги. Той първата си я беше издал сам. Втората направихме през издателството. Хубава хартия при вас. И хубава и хартията вътре е гланцирана. А във втората пък са ето така картинки, темплейти, в които са вписани мъдрости, философия. Извинявай, че те прекъсвам. Картинки, които аз правих. Сам рисувал ли, да? Да, сам си ги правя, като Любомира ги хареса и предложи да направим книгата с картинки. Да. Защото той беше почнал да ги преписва
И аз си помислих, че това ще се случи след много време, ако той трябва да ги препише всичките тези неща, ще се минат месеци. И затова му казах, я ми ги изпрати, аз ще се пробвам да направя книгата. И я направихме за 1 месец, мисля, че даже и по-малко бяхме направили, но ни трябваха още средства и отпечатахме я. В момента сме взели втория тираж на книгата. Първата също направихме корицата с логото на издателството Инино. Името на него също е... А името защо такова? Името, защото исках да помогна на една приятелка и направих това сдружение. То се казва Институт за научни изследвания и иновации в неформалното образование. И за това Иното. Обаче е супер дълго и за това го съкратихме на Инино. И в последствие дори разбрахме, че това са 2 имена. Едното е Ино на Йоко Ино от Наруто. А Ини е бил фараон, който е живял в 7 век. И фактически е все едно, че Ини Ян, символ, пак знак, и всичко е знак, и всичко при нас става просто по божествен начин. Много благодаря, че имаме божествена закрила. И хората, които идват, също са такива. Повечето хора са светли и вярват в Бог. Ние също. Божидар, сме много вярващи. А как така е стигнал до литературата, като стал автор? Защото имаш друга професия по принцип. Да, аз като цяло завърших административни бизнес комуникации, информационни технологии. Обаче винаги страстта ми е била в търговията. Започнах търговски представител, работих над 10 години като търговски представител. След това роди ми се син. В работата беше доста напрегнато. В къщи беше доста напрегнато и в един момент рухнах психически. След което си направих една равносметка на собствените грешки в живота. Самоанализирах се, открих си грешките и започнах да си вадя едни кратки заключения, изводи от това, което ми се е случило. Оттам съответно започнах да ги записвам тези кратки мисли и видях, че така част от тях, повечето от тях са доста мъдри. Хората ги харесват в социалните мрежи да ги споделям. И така като цяло до там стигнах, че започнах с кратки мисли. Между другото, преди това пишех вицове. Обаче, още по-сложно. Да, имах група за пак социалните мрежи за вицове. Аз пишех, оттам мъдростите. След това част от тези мъдрости се превърнаха в послания за хората. И съответно доста често напоследък ми се случва да разсъждавам върху определени теми, като пак в социалната мрежа, която да не споменавам коя. Съм доста активен и там споделям и философските си разсъждения, които съответно записвам в книгите си. Сега, дай Боже, по-натам ще има и трета книга, която подготвя. А може да се споделиш с някакви философски мисли от книгата? Да прочита нещо. Да, нещо като мудростта, философия. Добре, значи ще прочита от знание към познание, като тук посланието е много хубаво. Лично съзнати мъдри мисли, които е твърде вероятно да променят съзнанието ви към по-добра версия на себе си. Сега ще отворя нещо случайно. Нещо просто искам да харесам. Някаква мудрост прочете. Нещо. То има много, само че аз искам да е нещо подходящо за предаването. Съжалявам, че се бавя. Това не е лошо. Кое? Мисията на нас авторите. Да, защото... Мисията на нас авторите е да пренаписваме и доразвиваме знания от минал живот, които носим в нов словоред, изпратен из свише. Аз също съм вярващ. Моментите, в които съм записвал мъдростите си, са ми се радяли, аз както го казвам отгоре. Буквално съм имал дни, в които съм записвал над 20 мъдрости. Буквално като
като светкавици нахуват в главата ми и ги редя. А автор, посланник ли някакви, дава ли посил на хората, на читатели? Той по принцип проповедник някакъв, така ли? Аз ли? Да, като писател. Не мога да се определя като проповедник, защото в момента се напълни с гурута. И аз никога не съм претендирал да бъда гуру. Но като цяло имам мисия да нося послания на хората, да вдъхвам добро и съответно, ако днес една душа съм докоснал, накарал съм един човек да бъде щастлив, по-добър, по-спокоен, това е изпълнена мисия от моя страна. Аз го възприемам просто като мисия. В никакъв случай не давам платени съвети и така нататък, защото дори да мина курс, за мен това, което аз знам, да даваш съвети на хората за техния живот, ти се намесваш директно в съдбата им и съответно това нещо носи своята карма за теб. Аз не съм готов на този етап. Но по принцип това е психология или не? Или само мисли? Мисли са, доста съм чел психология като цяло, но така тя по-задълбочена. При мен са мисли... По-скоро философски. Философски, да. А вярвате ли в съдба, да? Или не? Аз да. Какво значи за вас съдба, да? Кажи. Ами аз смятам, че ние имаме план, по който трябва да вървим. И когато се отклониш от плана си, почва да се случват някакви беди и ти пак трябва да влезнеш в мисията си. Значи, откакто се случиха тези неща с книгите, аз съм в мисията си и всичко върви напред и нагоре. А преди това съм имала моменти, в които съм се разболявала, чувствала съм се зле. Просто сега и не боледувам. Браво, браво, браво! Но аз все пак искам да питам. Значи, автор създава издателство, но това е много трудно, сложно. Как така? Защото това не е лесно да станеш издател, да При създаш мен се издателство. получиха нещата с много добри приятели. Всичко е с приятели. Момичето, което ми прави кориците, сме приятелки от университета. Учили сме заедно. Над 20 години приятелство имаме. И то стана съвсем случайно. Аз направих заради нея фирмата, за да й помогна в нейния проект. Фактически пък тя на мен ми помага да ми прави кориците. И нещата са така много хубави. И то се случи съвсем случайно. На мен ми хрумна, че тя може да работи с фотошоп и може да ми помага. Първата направихме, втора направихме и вече видяхме, че много добре сме се стиковали, работиме. А пък сборниците, които правиме, ги правиме с една друга моя приятелка, с която пак сме приятелки над 20 години. С нея живота ни срещна много случайно, но не случайно, нали? Защото няма случайни неща. Тя работеше в друго издателство и аз си откраднах оттам. Просто тя видя, че при мен е по-добре. Тя ми предложи идеята да правим сборниците и аз казах ми, давай, ще пробваме. Имаме издателство, защо не? И го направихме и вече правиме всяка година поне по 8-9 сборника. Издаваме около 20 на книги на други автори. Миналата година, даже ако не сме издали повече. Всяка година правим една равносметка, но сега чакаме още няколко автора, които скоро ще ми съдеме книжките. Исках да покажа ето тази книжка Стихопарк за маници. Тя е една авторка, която за първи път става автор-писател при нас и тя въобще е, нали, за първи път. Но книжката е много забавна и е детска и вътре е с илюстрации за оцветяване за малките дечица. И е много приятна, да, и като за четене, и като за оцветяване за децата. То като занимаване. Много занимателна книжка. Мисля, че ще бъде един страхотен подарък за малките, особено сега покрай празници, Коледа, дори после за 1 юни е страхотен подарък. Казва се Светлана Каменова, авторката. И книжката й се получи много добре. А при вас повече там в издателства идват автори детски книги? Или не, това ни беше мечтата да имаме детски книги. Имаме само 3 книги детски.
И сега очакваме още няколко автора с детски книги. Някак си ги привличаме нещата. Пожелаваме си, искаме да направим сборници, правим сборници. Пожелаваме си автори добри, като Божидар, с различни неща, защото ние наистина търсим различното в хората и го намираме. Нашите автори са уникални просто. Такива има, които такива неща няма къде да ги прочете човек. И в сборниците участват най-различни автори. Някои дори ние ги мотивираме с темите, които подаваме, и ние самите винаги участваме. С моята приятелка, редактор Хразимира Сарълва. Винаги участваме в сборниците и мотивираме и другите. Имаме още една от авторките, която много ни помага, Ива Тодорова. Тя е от град Мездра. Младо момиче, млад талант. Миналата година за първи път издадохме роман "Изпепелени души" на 20 няколко години. Ние спонсорирахме от издателството. И издателството ни има един слоган, който е "И Нино е вълшебната пръчица за сбъдване на желанията". И хората знаят, че наистина ние сме хората, към които да се обърнат. Даже Светлето ни нарича феи. И още една авторка имаме, Елена Рангелова. Тя има издадени 2 книги при нас. Тази година издадохме книгата "Пеперудена душа" с стихотворения. Много хубава стана, вътре и с илюстрации. Въобще нещата ни се получават и са много красиви. Да, най-важното. И авторите, и хората, които отворят една книжка, винаги са впечатлени и намират нещо много уникално, защото в сегашните книги някакси само текстове. Но ние гледаме да не са само текстове, да има и нещо разнообразно, да има картинка, да има, ето както е тук, и за цветяване. Или пък текста да е по-различен, по по-различен начин да изглежда. Божидар, сега въпрос към теб. Кажи, смяташ ли, че това е нещо отгоре идва името твоето Божидар? Ти по принцип имаш име Божидар Ралев. Така. Да. Но ти взял псевдоним като Божидар, отделно, така. Значи, когато съм се родил, аз съм дете на възрастни родители, и са избрали това име Божидар, защото майка ми не е могла дълги години да има деца. И де-факто оттам е избрано. Това е реално Божидар. С Господа. И съответно аз това съм го приел буквално като мисия, че името ми е мисия. Да, точно така. Да. И реално имате мисия и виж, ти започнал да пишеш. И това е много важно. Защото кога човек, доста млад човек, да кажем така, започнал да пише, и това е с много такива интересни философски размисли, това е интересно. А как мислиш, твоите читател, кой по принцип? Моите читатели предимно са по-големи на възраст хора. Като за първата книжка имам обратни връзки, много прекрасни обратни връзки. Не е за да си правя реклама, след предаването мога да ги покажа. И съответно те така ми дадоха един стимул да продължа да пиша, защото просто видях, че моите послания носят точно това, от което имат нужда читателите. Но като цяло хората, които ме четат, са доста по-големи от мен. Но ти каква мечта имаш? Каква книга искаш да напишеш? Общо взето аз мечтите си ги постигнах. Мечтата ми е, значи, на първо място се моля на Господ, семейството и близките да са живи и здрави. Оттам нататък първата ми мечта е да продължа да пиша. През годините да имам муза, дай Боже. И другата ми мечта е България да се възроди, защото съм и патриот. Много си обичам държавата. Това е много добре, браво! Да, имам даже и няколко стиха по тази тема. Много си обичам държавата, не бих живял в друга държава. Да, в България. Да ви питам двамата. Например, защо сега
по принцип, да, има някакъв бум за четене, обаче все пак не толкова много. Защо? Може би защото има телевизия, друго нещо, компютъри. Да, може би това много влияе, пречи, защото да. хората са отделени вкъщи по компютри, телефони. Но пък има хора, които и обичат да ходят и на четения. Да, но как да възредим библиотеките, читалища, как хората пак да имат интерес като преди? Аз помня моите години, кога с книжка там идваш от училище и първо да вземеш книжка, а след това всичко друго. Вземаш книжка и четеш. А как сега да възредим това нещо? Как ние се опитваме, като правиме събития, на които представяме сборниците, авторите, които сме издали, и който има желание да слуша, защото те идват и четат, идва и слуша. Или ако желая, нали, пак може да си купи. Но вече някак си наистина хората не търсят книгите. Да, за съжаление. Хората ни търсят книги и може би за това интернет много неща в интернет. Да. И мисля, че всичко има в интернет, ни трябва книга. А ти как мислиш, Божидар? Аз мисля, че книгата носи един прекрасен чар в себе си. Като цяло, действително, информационните технологии, интернет много изместиха фокуса на хората относно четене. В интернет е безплатно, което е нали, окей за читателя, но си мисля, че в един момент, когато човек съзрее и започне да се уморява от екрана и търси едно уединение, осамотение. И точно в този момент вече според мен прозрява и усеща, че трябва да започне да чете книга на хартиен носител. Тя просто носи душа, носи чар. А електронна книга? Аз не чета електронна книга, честно. Аз не съм издал електронна книга и за момента не мисля да издам. За мен не е интересно. Не знам, може би не е толкова интересно като на хартия. Хартия вземаш книга... Според мен е много оригинален подарък. Да хванеш една книга, да напишеш едно послание и да я подариш на някой, мисля, че остава страхотен спомен. Да. И то по-приятно да вземеш в ръце и да отвориш страница. Едно време винаги това беше подарък, книга, още нещо. Но книгата винаги съществуваше в подаръците. Сега вече има толкова много неща. Книгата носи душа. Трябва на децата да им се подаде книга и те, може би, ще поискат да четат. Да. А изкуствен интелект използвате ли? Аз използвам и съм много доволна, много ми помага. В издателството, да? Да, дори тази. А пък другата избраните е рисунка на Славян Юргакиев. Хубаво е да се ползват и готови рисунки, обаче когато искаш нещо да ти създаде човек, е много по-трудно с работата с него, с това, което ти искаш, цветовете. А докато изкуственият интелект, дори ако не се получи, няма проблем, няма да се обиди, нали, ако му кажеш, искам друго да ми направиш, даже той, изкуственият интелект, много повече се радва, като му задаваме. И смятам, че ето и тази дори е правена с изкуствения интелект. Получи се в последния момент, за което му благодаря. И на Бог, защото той помага отгоре. Защото се бях отчаяла тотално, че нямаме корица, пък трябваше да печатаме книжката. Мисля, че се получи. Всяка година сменяваме кориците на сборниците, авторски тефтери. Ние тръгнахме с поредица авторски тефтери. Те са авторски тефтери, почват любовна магия. Миналата година, всъщност тази година, издадохме нещо, което е с 18 точка плюс. Решихме, че малко така ще разчупиме авторите. Много малко участваха, но пък се получи един много хубав сборник. Той се казва Парфюм, високи токчета и червило по ревера. След това правим Пролетна магия, тя винаги съществува всяка година. Имаме още един сборник Китка за обич, който е всяка година. След това са ни Коледна магия, която сега предстои в момента, събираме произведенията и сме решили този път да направим авторски тефтери, сценарии за деца. Това е предизвикателство и за нас, и за авторите, да видим как ще се справиме. Надявам се, че ще се справиме. Вече има доста подадени и плюс това в момента имам един конкурс, който тече за млад автор, но не знам защо, явно не ни знаят много хората.
и нямаме достатъчно участници. А какъв конкурс? Конкурса е за млади автори до 35 години. Ние ще им спонсорираме издаването на книга, но трябва да нямат книга преди това и да пишат и да подадат едно произведение, стихотворение или разказ, но до 3 страници, нали, за да може да се чете, да не натоварваме хората с 20 страници. И ги качваме в страницата на издателството и Нино. И там се получава гласуване и след гласуването сме решили, че тази година на 13 декември ще излъчиме победителя. За сега има само 3 подадени участнички. Жалко че аз не вписвам се в тези рамки. Ние ще имаме и друг конкурс и той ще бъде другата година, и в който ще включиме всички възрасти. Много ни е трудно с конкурсите. Нали, този път нямаме участници, не. Но предния път имаше много участници. Кажите на нас, не е тук обявим, ще станат много участници. Реално. И сега ще се появят участници. Надявам се да се появят, за да има конкуренция, защото 3 участнички са твърде малко. Много ни се иска да дадеме на най-заслужилия наградата и да му издадеме книгата. И той да бъде щастлив и ние да бъдем щастливи, че сме подкрепили най-качествения кандидат. Божидар, има ли опасности от изкуствен интелект за авторите? За книги, да, за издание може би, а за творчеството? Опасности винаги има, тъй като, доколкото знам, има вече издадени книги, написани от изкуствен интелект. Да, може да пише. И стихове, проза. Аз специално в моите книги не използвам изкуствен интелект, винаги вкарвам душата си и мислите си в тях. Като цяло, така да го кажа, доста голяма конкуренция има, ако може тази дума да се използва, но ние трябва да се адаптираме и да яхнем възможностите на информационни технологии, на изкуствен интелект, така че да си помагаме. Винаги в едно нещо, което излиза и го казват, че едва ли не е опасно, пък 50% от човешкия фактор ще бъде заменен. Общо взето хората, които сме по-адаптивни, аз си мисля, че изкуствен интелект ще ни стане помощник за напред. Той няма как да замести душите на хората. Няма как, да. Но трябва да има рамки, някакви граници. Задавал съм му много пъти, да кажем, да ми напише мисли по дадена тема. Общо взето, като цяло ги преповтаря или ги малко леко редактира, но няма тази душа, няма... Просто не е достатъчно обучен, аз поне съм завършил информационни технологии, така да го кажа, не е достатъчно обучен, че да е толкова креативен, за да може да замени автори. Може би там по-правилен ритма, сам стих, по-добре е сложен. Изкуственият интелект не е добър в римите. Римите не добре? Не. Но там има ритъм някакъв. Има ритъм. Не само рима, а има ритъм. Не е само това. Изкуственият интелект, значи по принцип, чара е в несъвършенството. Изкуственият интелект, колкото и съвършен да стане, ако вие намерите несъвършенство в това, което аз съм написал, значи това удостоверява, че го е писал човек. Да. Значи точно така, защото там аз четах тези стихове на изкуствен интелект. Там има бърза ритъм, има рима. И това е много за мен странно, защото това е неестествено. И много красиво, по принцип. И картинките красиви, и музиката красива, и песни красиви, които аз слушах. Красиви, но може би нещо студено има. Няма душа. Точно така. Няма душа. Няма. Значи ние трябва да използваме интелект изкуствени, но все пак човек си човек. Да. Ние имаме сърце, имаме душа. Не може да напише тези мисли изкуствен интелект. Тая мудростта, който още от доста млад човек, не може да има пак изкуствен интелект. Общо взето, доколкото знам, той чете и анализира от всички автори и съответно прави някакви компилация, но за момента просто, ако
са написани 20 мисли, да кажем, на мен ми допадат една-две, другите са супер стереотипни и наистина си личи, че са писани не от човек. Но човек трябва да пише, продължава да се занимава с творчество, независимо от изкуствен интелект. Да. И живот той диктува. Ти точно започнал от своите живот, от своите страдания, някакви събития и това. А при същата Любомира пък? При мен са много силни емоциите и аз ги изразявам с писането. И много ми помага. Голям отдушник ми е, защото нали, не всеки път можеш всяко нещо да го кажеш на друг човек. Да разкажеш, да и когато го напишеш, то някак си излиза от теб и ти става по-леко. И аз го ползвам наистина като терапия, с която си помагам, обаче и се опитвам да мотивирам и другите хора. И Божидар също го мотивирах. Той участва в последния ни сборник, който беше писмо до теб. По моя идея го направихме. Включихме най-различни писма и ние двамата с него си написахме няколко писма, но той ми каза, аз нямам сега вдъхновение как да пиша. И аз му пратих едно писмо, нали, написах му, че съм седнала на една поляна, че гледам звездите, той не ми разкаже как, нали, гледа ли той звездите и такива неща. И той реши да ми отговори ми в едно, второ, трето, 4 писма ми написа фактически и аз, нали, му връщам. Да така стана една много хубава комуникация и ние ги направихме тези писма за, може би, час и нещо, за което той ми казва, аз нямам вдъхновение, обаче вдъхновението идва, когато имаш провокация. И при него много работи. А пишете в тефтерче или с Не, с телефоните си писахме на съобщения двамата. Нали, аз му пиша съобщение, той ми връща съобщение. Но те, знаете, вече всичко е... А сами вкъщи пишете как? Аз също си пиша на телефона. На хартия, с ръка. На хартия някак си. Ми пиша, но много рядко, защото после трябва да го препиша, за да мога да го вкарам в сборниците. А така ми е по-лесно. Пиша го на телефона, после го взимам, прехвърлям, редиме и така. А издава ли книги на Лили Спасова? Да, на Лили Спасова има няколко книги, които нейни искаме да издадем, но все още не може да съберем парите. Защото проблема с парите, знаете, че в детските книжки се влага много повече, там са с твърда корица, цветни са, печата им е много по-скъп. И в момента събираме пари, но скоро ще имаме издадени книги на Лилия Спасова. Тя има Оана, рибката Оана. И другото е Ментолчо. Всичко седи и чака, събираме пари. Скоро ще имаме и нейни. А с нея сме правили 3 книги към Агенцията за българите в чужбина. Едната беше българо-ирландски приказки. Мисля, че имаме награда. На български, да. Български и ирландски. Те, нали, са двуезични, винаги книгите с тях. Имаме българо-кипърски приказки, пак са деца. И третата книга, която издадохме, е много сериозна книга на Спас Ташев. Казваше се Българските общности в Албания и Косово. Мисля, че и 3 книги са много, така, нали, детските са много хубави станаха. С Лили много добре ни се получи работата като автор и да кажем... Не, ние точно като колеги, смисъл започнахме, тя участва в един сборник. Мисля, че ни участва първо в Коледната магия. Преди няколко години се запознахме с нея. Аз я харесах още от първо виждане. Много се харесахме с нея. Тя е уникален човек, е прекрасен автор, много талантлив. И много добра като човек и просто с нея много добре ни тръгнаха нещата. Комуникацията върви. То като има комуникация, нещата се получават. Да. И скоро се надявам, че ще издадем и другите нейни книжки. А с Агенцията за българите в чужбина, ако пожелаят, пак бих работила. Да. И сега преминем към моите въпроси. Малко фантазия. Ако имаме възможности да пътуваме с машина на времето, в каква епоха да отидете и къде?
Каква държава? Божидар? Да, аз гледам на теб. Така. Ако имаше машина на времето, аз лично бих се върнал назад. Миналото. В миналото. Няма да визирам времеви интервал, просто там, където е било по-спокойно. Където не е била развита толкова технологията, да, някои хора сега сигурно ще ме осъдят, защото сега е много по-лесен живота, но като цяло моето мнение е, че в момента чрез тези технологии живеем на свръхбързи обороти, започнаха семейните ценности да замират. Просто това не е моят свят. И аз съответно за това се боря да предавам нещо, което ще помогне на хората да се върнат към себе си. Да. Затова с машина на времето бих пътувал назад. И аз разбирам, защото аз сеща на същото мнение. Абсолютно. Аз пък бих пътувала напред, за да мога да видя какви ще бъдат новите технологии. И ако може да направим така, че хората да не се разболяват. Предполагам, че толкова ще напредне изкуствения интелект и много ще ни помага в лекуването на някои болести. И бих искала това нещо, тази мъдрост отнапред, да я пренеса в нашето време, да може хората да се лекуват и да няма болни, да няма страдания. И ние имаме такава книга издадена, помежду другото "Машина на времето" се казва, на Ради Радев. Миналата година сме го издали ние като автор. От издателството го спонсорирахме. Той има 2 издадени книги при нас, а другата му е "Човек с магия". Интересно, много интересно. Всичките заглавия са ни уникални, а пък имаме един "Земен ангел", който е на Никола Бушнаков. Той е манга. Те са книжки като комикси са направени и са много хубави. Той има 4 поредици, но понеже той самия също много вярва в Господ и в свръхестествените неща, книгите му са с цветовете на аурата. На чакрите, всъщност, на чакрите на човека. И в момента има 4 издадени и чакаме още 3 да направи, много за да могат да стигнат по чакрите. Авторите ни са специални, избрани от Бог са ни пратени. Нищо случайно. Нищо случайно няма, да. Какъв ваш герой? Историческа личност, най-обичан, който е пример за вас? Може за подражание, за пример или като символ. Всеки човек има някакво пред себе си. Аз се гордея с абсолютно всички български, така ще го кажа, светли души, които са се борили за просперитет на България. Всички. Няма да споменавам имена. Абсолютно всички. И се прекланям пред тях, наистина. Да. Аз обичам много Васил Левски и много ми харесват неговите слова "свобода или смърт". И ние наистина като хора трябва да живеем свободно. Не искам да има войни по света. Да. Искам хората да са щастливи, сплотени и да се обичат. Много е важно това. Да имаме мир. Да имаме мир. Да. И в себе си, и навън около нас да е мирно. Имате ли домашни любимици? Аз имам няколко. Колко? Имаме 3 кучета. Ого! И котките ни бяха много. Сега са по-малко. 3 котета. И аз имам 3 имаме и костенурка. Костенурка. Костенурката ни се казва Боги. В апартамент или в къща? В къща живеем. В къща полезно. Може, да. Позволява го. Да. В апартамент, в апартамент имам 3 котки. Аз живея в апартамент и имам една котка. Котка? Да. Как се казва? Мелани. Много добре. И какво прави котка? Обича ли кога да пишеш нещо? Да седи някъде? Близо до телефон? Тя редовно, като се прибирам вечер, идва да си ляга при мен. И само ми се върти в краката, много се обичаме. Да. Значи те снимат, вземат енергия, те усещат човека. Те, между другото, вадят негативната енергия. Да, точно така. Да, вземат тая негативна от човека и дават напротив. Дават положителни емоции, дават и любов, светлина, много дават котките.
Точно така. И мъркането казват, че... Лечебно? Да, лечебно и хармонизиращо. Да. Самите им вибрации действат на хармонизиращо. отпуск. На човека, да. Сега най-важен въпрос. Какво значи за вас роден дом? България. България. С една дума го казвам, България. Родината ни е родният дом България, както каза Божидар. Да. Където се чувстваме добре. Аз се гордея, че съм българка и смятам, че не бих сменила държавата си. И аз се гордея, че искам съм да си живея тук. Само с акцент, но родена в друга държава, но обаче и българка. И аз много се гордея с това нещо. И също за мен България е тук. В сърцето и душата. Мога ли нещо да вметна? Да. Знаете ли защо ние българите сме най-прекрасната държава, може би, в целия свят? Ние сме на един кръстопът. Тук много етноси, много групи са минавали и са засяли своите семена. Ние сме райската градина на света. Точно така, да, точно така. И обикновено хора, които идват от чужбина и в момента се населват, дори от Западна Европа, те искат да бъдат българи. Да, искат. И ние наистина това е една прекрасна повод за гордост от наша страна. Ние трябва да се гордеем с това нещо, с нашата история, с природата ни е много красива. Уникална природа. И всичко имаме. И планина, и морето, всичко имаме. Да. Така че ние сме, да кажем така, щастливи хора, че живеем точно в България. И може би това е едно от най-важните. Другото, което мога да вметна, четох книгата на Людмила Филипова "Божият ген". Тя дава, че е била като научна фантастика или не знам какво фантастика, но като цяло аз вярвам, че ние сме богоизбран народ и че може би Христос е българин. Може би, да. Всичко е възможно, защото много теории, но ние сме една от древните цивилизации и дарители на азбука и писменост, да кажем така, на целия свят, кирилица. Така че ние имаме с какво се гордеем. Добре, благодаря ви много и буквално 2 думи. Пожелайте нещо на нашите зрители. Кратичко. Да вярват в доброто, да си помагат, да не се мразят и да не забравят, че винаги правдата и любовта възтържествуват в живота. Любомире? Аз им пожелавам да са здрави, да се обичат, да правят винаги компромиси, ако могат да направят, да не завиждат, защото има и такива хора. Какво друго? Да са семействата им да са сплотени, да се грижат за близките си и любовта е тази, която ще спаси света, да се обичат. Благодаря ви много за участието и на мен много приятно. Аз се гордея, че при мен такива гости с душа, с сърце, с такива дълбоки мисли, защото ви можете да давате на вашите читатели това какво преживявате и може да учите на добро, на хубави неща и на гордост за наша България, за родината. Така че благодаря и искам да ви кажа, че при нас беше Любомира Петрова, писател, автор, издателка и писател Божидар Ралев, обаче псевдоним Божидар, много красиво звучи, така че и благодаря ви за участие, пожелавам успех. Благодарим и в творчестве, и в работа, и да бъдете такива целия живот. Да, пожелавам много здраве. Така че и на вас, скъпи зрители, пожелавам много здраве, много успех, много щастие, добро. С вас беше Елена Табанова Димитрова. Благодаря.